биха могли хората да се предпазят от ревност и не само човешка, но и духовна ревност и друга? Ами това е единственото чрез едно велико смирение, но заради това малко хора знаят, че в най-тесния кръг на истинските духовни общества, обвинявали се ги в ред неморални неща, но те са ходили голи, напълно. Значи, както и голяма част от богомилите са го правили в най-тесния кръг, за да може човек да преодолее това чувство, че обекта, който е твой, го гледат другите. Нали? И евентуално могат да го пожелаят. Това смъква и макар че и ревността, когато потиснеш ревността, ти от 7-те смъртни греха потискаш 5. 5 моментално ги изхвърляш. Защото ревнивият човек, 7-те смъртни греха, ако трябва да ги повторя, ще ги кажа, те са егоизма е първият е най-силния, след това е завистта, алчността, гнева, похотливостта, чревоугодничеството и мързела леността. Ревнивият човек има абсолютен егоизъм, защото той иска, т.е. затова е ревнив, защото е егоист, номер 1. Обязателно е завистлив, защото не иска неговия любим или любима да ходи при други да бъдат щастливи, т.е. завистлив. Третото е алчене за повече нежност, да черпи от другия, но той самия я дава толкова, я не. Обязателно е гневлив. Гнева при него е изключителен. Така. И обязателно е и похотлив. Защото ако не, той няма да има така. Това са 5 от 7-те смъртни греха според църквата. Остават само 2. Може и да не е щевоугодник, нали, да е скромен човек, да не си угажда толкова и разбира се, може да е трудолюбив, а не да е обязателно мързелив, ленив. Но аз казвам, 7-я смъртен грех, леността е невежеството, не искаш да си научиш урок. Затова е такъв смъртен грех. Иначе има много хора, които просто не работят нищо, но това не значи, че те не се развиват. Те се развиват в друга насока. Ученият не копае отвънка да копае канал или кладенец, но той мисли.